Северна Британска Колумбия, Канада. Безкрайни гори, вулканични скални образования и стотици километри пусто шосе, където да хванеш сигнал на мобилния телефон, е въпрос на чист късмет. 15 юли 2019 година, 6:20 сутринта. Шофьор на камион извършва обичайния си курс по магистрала 97, участък, който местните често наричат Аляскинската магистрала. През сутрешната мараня нещо необичайно привлича вниманието му край пътя. Той намалява скоростта. На чакъла е паркиран син миниван Шевроле от 1986 година. И двете врати от страната на пътника са широко отворени, а един от прозорците е напълно струшен. Но не автомобилът го кара рязко да натисне спирачките, а това, което лежи в канавката. На земята с лице надолу лежат двама души – млад мъж и млада жена. Те се намират на около 3 метра от минивана и на близо 5 метра един от друг. Шофьорът на камиона изскача от кабината и се затичва към тях с надеждата да им окаже първа помощ, но вече е твърде късно. Телата им са студени на допир. Веднага става ясно, че са лежали там с часове. Изпаднал в паника, шофьорът започва да размахва ръце, опитвайки се да забави малкото преминаващи автомобили и да отклони движението, за да не бъдат унищожени следите, разпръснати по асфалта. Постъпват първите обаждания до службите за спешна помощ. Точно в 7:20 сутринта на мястото пристигат служители на Кралската канадска конна полиция. Те намират шофьора в състояние на тежък шок, а на това пусто шосе вече се разгръща загадка, която през следващите седмици ще привлече вниманието на цяла Канада. Започва огледът. Съдебният лекар бързо потвърждава, че и двете жертви имат входни и изходни огнестрелни рани. И двамата са загинали от огнестрелни изстрели. Полицаите внимателно претърсват района около минивана и откриват 5 изстреляни гилзи. До тялото на младата жена лежи мобилният й телефон. Но телефонът на младия мъж никъде не е открит. Просто е изчезнал. И точно тук си струва да се спрем за миг. Когато преглеждах материалите по това разследване, едно нещо изпъкваше повече от всичко останало – мястото. Това е била истинска мъртва зона. Никакви камери за видеонаблюдение, никакви бензиностанции в продължение на стотици километри и никакви свидетели, които биха могли да чуят изстрелите. В този момент разследващите разполагат с 2 неидентифицирани жертви, 5 гилзи и повреден миниван. Полицията едва започва да документира местопрестъплението, когато развитието на случая внезапно поема в напълно неочаквана посока. Само 4 дни по-късно, на 19 юли, се пренасяме на около 500 км от първото местопрестъпление, в района на езерото Бдиис. Пътят до там отнема почти 8 часа. Местните аварийни служби получават сигнал за горящ автомобил край пътя. Когато пристигат, откриват кемпер напълно обхванат от пламъци. Превозното средство е почти напълно унищожено и от него е останала само металната рамка. Но разследващите имат късмет. Задният регистрационен номер е оцелял достатъчно добре, за да бъде проверен в полицейската база данни. Докато системата издирва регистрирания собственик, спасителните екипи започват да претърсват гористата местност около изгорелия кемпер. Не след дълго правят още едно ужасяващо откритие. На около километър от изгорелия автомобил намират трета жертва. Това е мъж. Навит е между 50 и 60 години, с гъста сива брада. И той е загинал от огнестрелни рани. У него няма документи за самоличност, портфейл или ключове. На място няма как да бъде разпознат, затова разследващите бързо изготвят негов фоторобот въз основа на външния му вид и го разпространяват чрез медиите в цялата страна. Докато детективите започват да свързват отделните улики, осъзнават нещо изключително тревожно. Разстоянията между местопрестъпленията са огромни, но времето, в което са извършени, е изключително кратко. По време на първите пресконференции, представители на полицията признават, че все още не знаят дали жертвите са били избрани целенасочено или просто са попаднали на човека, който стои зад убийствата. Само за няколко дни
3 души са били застреляни по изолирани пътища в северната част на Британска Колумбия. Двойно убийство край магистрала 97, изгорял кемпер близо до езерото Диис и трета жертва открита недалеч от него. Един извод вече не може да бъде пренебрегнат. Въоръжен човек се придвижва свободно по пътищата на Британска Колумбия. Но за да разберем чии лица скоро ще се появят във всички големи новинарски емисии в Канада и кого всяка полицейска служба в страната ще започне да издирва, трябва да се върнем назад във времето. Нека отново се пренесем на 15 юли, когато разследващите все още събират първите доказателства около повредения син миниван. Докато криминалистите запечатват намерените гилзи в пликове за веществени доказателства, международните бази данни започват да дават първите съвпадения. Самоличността на двамата убити край пътя е установена и изведнъж случаят излиза далеч извън границите на една единствена провинция. Жертвите са идентифицирани като 24-годишната Чина Диис от Северна Каролина и 23-годишният австралийски пътешественик Лукас Фауър. Ситуацията става още по-сериозна, когато разследващите научават, че бащата на Лукас е действащ старши полицейски инспектор в полицията на Нов Южен Уелс в Австралия. Австралийските власти незабавно се включват в разследването и изпращат свои следователи в Канада, за да окажат съдействие и да наблюдават хода на работата на място. Един детайл особено ми направи впечатление, когато преглеждах материалите по случая. Лукас и Чина не са били неопитни туристи, тръгнали за първи път към дивата природа. До този момент вече са пътували самостоятелно в 13 държави, от Централна Америка до Япония. Работили са във ферми в чужбина, лагерували са в отдалечени райони и са натрупали дългогодишен практически опит в подобни условия. Затова възниква напълно естественият въпрос: как двойка с толкова богат опит се оказва напълно беззащитна на едно пусто шосе? Те отлично са знаели как да се държат с непознаки. Междувременно, фотороботът на третата жертва, разпространен чрез медиите, започва да дава резултат. Жена се свързва с полицейската гореща линия, след като разпознава мъжа с сивата брада като своя съпруг. Разследващите установяват самоличността му. Това е 64-годишният Ленард Дайк. Той е преподавател по ботаника в Университета на Британска Колумбия. Студентите му го описват като тих, изключително внимателен преподавател и човек с дълбока любов към природата. Няколко дни преди тялото му да бъде открито, на 16 юли, Ленард натоварва къмпингова печка в своя Toyota RAV4 и сам потегля на експедиция сред дивата природа, за да изследва естествената среда в района. Сега разследващите вече знаят самоличността и на трите жертви. Това, което все още нямат, е мотив. Различна възраст, различни държави, различни причини за пътуване. Вниманието бързо се насочва към едно ключово доказателство – кемпера, който е изгорял почти напълно и е открит недалеч от тялото на Ленард. Разследващите проверяват оцелелия заден регистрационен номер в регистъра на превозните средства. Оказва се, че кемперът принадлежи на двама тинейджери от остров Ванкувър – 19-годишния Кам Маклауд и 18-годишния Брайер Шмегелски. Двамата са близки приятели още от детството. Работели са заедно, зареждайки рафтовете в местен хранителен магазин. А малко преди тези събития и двамата напускат работата си почти по едно и също време. На 12 юли те събират багажа си и потеглят на север, като казват на близките си, че търсят работа. Докато детективите започват да проучват миналото на собствениците на кемпера, откриват някои необичайни подробности. Разбират, че животът на Брайер се променя драстично, след като родителите му преминават през тежък развод. Постепенно той се отдръпва от почти всички около себе си и става все по-затворен, прекарвайки по-голямата част от времето си онлайн. Интересите му се съсредоточават върху видеоигри с стрелба, нацистка идеология и огнестрелни оръжия. На пръв поглед това изглежда като профил на вероятен заподозрян. Но на този етап от разследването полицията гледа на доказателствата по съвсем различен начин. 3 души са намерени убити по отдалечени магистрали. Кемперът на двамата тинейджери е изгорял до основи, а Кам и Брайер са в неизвестност. В цяла Канада повечето хора вярват в една и съща версия.
Въоръжен нападател е убил пътуващата двойка и университетския преподавател, а след това най-вероятно е сторил същото и на двамата изчезнали тинейджери. Обществото настоява полицията да открие мистериозния стрелец. Когато Юли навлиза в последните си седмици, експертите по съдебна балистика най-накрая завършват подробния анализ на доказателствата. Резултатите напълно преобръщат първоначалната теория. Гилзите, внимателно събрани до синия шевролет, както и на използваните патрони, открити в изгорелия кемпер, съвпадат напълно. Калибърът, уникалните следи върху метала, всичко е идентично. Оръжието, използвано при убийството на Лукас и Чина, първоначално се е намирало в кемпера на изчезналите тинейджери. Разследващите незабавно проверяват регистрите за разрешителни за огнестрелни оръжия и откриват още едно обезпокоително парче от пъзела. Само няколко дни преди да потеглят на север, единият от тинейджерите законно е закупил полуавтоматична пушка СКС заедно с кутия боеприпаси. Той е притежавал валидно разрешително за оръжие, а покупката е извършена в лицензиран оръжеен магазин при пълно спазване на канадското законодателство. В този момент отделните части от пъзела започват да си идват на мястото с тревожна скорост. След това, на 21 юли, разследването достига до решаващ пробив. Полицията получава записи от охранителни камери в град Медоу Лейк, провинция Съскачеван. Само си представете колко далеч са успели да стигнат двамата. Това е огромно разстояние от мястото, където са открити жертвите. Бегалците са изминали стотици километри на изток, уверено преминавайки през границите на няколко канадски провинции. Тогава разследващите забелязват нещо познато на видеозаписите – сив Toyota RAV4. Същият SUV, с който Ленард е потеглил към дивата природа, за да изследва мечките и околната местност. Кадрите са достатъчно ясни, за да покажат какво се случва вътре в автомобила. Кам е зад волана. Брайер е на мястото до него. И двамата са живи, невредими и очевидно не са били отвлечени. Камерите ги заснемат как спират на паркинга пред местен железарски магазин. Влизат спокойно, без да привличат внимание, и купуват ролка широко черно изолирбанд. Няколко минути по-късно вече са отново при автомобила. Лента след лента започват да облепват хромираните лайсни и други блестящи части, опитвайки се леко да променят външния вид на откраднатия SUV, така че да не бъде лесно разпознат. Полицията незабавно свиква извънредна пресконференция. Този път няма обичайните кратки актуализации. Тонът е напълно различен. Застанал пред микрофоните, полицейски служител прави изявление, което шокира цялата страна. Двамата младежи от остров Ванкувър вече не се смятат за изчезнали. С незабавен ефект, те са обявени за основните заподозрени за трите смъртоносни стрелби. Властите отправят директно предупреждение към всички. Ако ги видите, не се приближавайте до тях. Не се опитвайте да разговаряте с тях. Незабавно се обадете на службите за спешна помощ. Разследващите смятат, че двамата заподозрени са въоръжени и изключително опасни. Но точно в деня, в който това съобщение е направено публично, полицията научава нещо почти невероятно. Оказва се, че Кам и Брайер са били спрени съвсем малко по-рано. Това се случва в малката общност Сплит Лейк. Местен патрул за обществена безопасност спира сивия SUV по време на рутинна проверка за шофиране под въздействието на алкохол. Служителите внимателно оглеждат автомобила. Двамата младежи остават спокойни, учтиви и не показват никакви признаци на употреба на алкохол. Поради ограниченията в комуникацията в тези отдалечени райони, обновените бюлетини, в които вече са посочени като заподозрени, все още не са достигнали до местните диспетчери. Полицаите нямат никаква представа с кого разговарят. Пожелават им приятен път и ги пускат да продължат. Само мигове преди националното издирване да се разгърне с пълна сила. След това, на 23 юли, издирването отвежда разследващите до малкото селище Гилъм в северната част на Манитоба. Местен жител на име Били Бърт открива автомобил, който все още тлее в гората. Това е същият сив SUV, който бегалците са се опитали да прикрият с черен изолирбанд пред железарския магазин.
Автомобилът е изоставен и подпален дълбоко в гората, недалеч от общността Фокс Лейк Крий. Криминалистите обезопасяват района около изгорялото превозно средство и започват подробен оглед. По земята откриват необичайна комбинация от предмети, ключовете за запалването и няколко автомобилни инструмента. Всичко подсказва, че заподозрените са престояли там известно време. Възможно е да са се опитали да ремонтират автомобила или да прикрият следи. Но в един момент са напуснали мястото прибързано и са изчезнали пеша в дивата природа. Достатъчно е човек да отвори карта, за да осъзнае колко мащабен вече е станал този случай. От мястото, където Лукас и Чина са открити край магистрала 97, до този изгорял SUV, заподозрените са изминали близо 3200 км. Те са прекосили 3 огромни канадски провинции от запад на изток, като по някакъв начин през цялото време са оставали една крачка пред органите на реда. Самият Гилъм на практика е географски задънен край. Там живеят по-малко от 1500 души. Има само един път навътре и един път навън. Отвъд тях се простира единствено безкрайна дива природа. В момента, в който разследващите потвърждават местоположението на изгорелия SUV, тихото градче се превръща в център на едно от най-мащабните издирвания в историята на Канада. Стотици полицаи са изпратени в района. Пристигат специализирани тактически екипи. Към издирването се присъединяват киноложки екипи с специално обучени кучета. Официално е привлечена и канадската армия. Дронове и хеликоптери с термовизионни камери започват непрекъснати полети над района. Жителите получават строги инструкции. Дръжте вратите си заключени, не напускайте домовете си нито през деня, нито през нощта, освен ако това не е абсолютно необходимо. Полицията обхожда къща след къща, проверява повече от 500 дома, претърсва всяко мазе и всяка барака. Активната зона за издирване се разширява до почти 10 000 квадратни километра. Но защо операция с толкова много хора и толкова огромни ресурси внезапно започва да губи темпо? Отговорът се крие в самия терен. Прекарах доста време в изучаване на докладите от спасителните операции в този район и повярвайте ми, това не е гора, в която човек може просто да се скрие зад няколко храста. Това е безмилостна дива природа. Гъстата растителност бързо преминава в дълбоки торфища и блата, където човек може да затъне само за секунди. Към това се прибавят изтощителните летни горещини, безмилостните облаци от хапещи насекоми и кафявите мечки, които обитават района. Един опитен следотърсач предупреждава разследващите, че тази земя не прощава самоувереността. Всеки, който не знае как да оцелее тук, може да изчезне безследно. Скоро командирите осъзнават, че дори най-модерната им техника е почти безполезна в подобен терен. Те спешно се нуждаят от човек, който наистина познава тази местност. Тогава се обръщат към Били Бърт, същия местен жител, който е открил изгорелия SUV. Той познава всеки завой на реките и всяка скрита пътека сред дивата природа. Заедно с Били, издирвателните екипи се качват на моторни лодки и започват да се придвижват по течението на могъщата река Нелсън. Накрая, именно брегът започва да дава на разследващите първите истински следи. Полицаите, които се придвижват с лодка, забелязват няколко предмета, разпръснати в калта. Първо откриват раница. Вътре има тежка кутия с боеприпаси. По-надолу по течението намират спален чувал. След това откриват портфейл и принадлежности за лична хигиена, които са принадлежали на Ленард. Били посочва нещо, което детективите веднага разпознават като изключително важно. Течението в този участък на река Нелсън е невероятно силно. Тези вещи не биха могли просто да бъдат отнесени до брега. Някой умишлено ги е оставил на сушата. По всичко личи, че бегълците вече започват да губят сили. Те изоставят всичко, което ги забавя, докато навлизат все по-дълбоко в опасната дива природа. 7 август. Издирването в отдалечената пустош на Манитоба продължава вече почти 3 седмици. Ресурсите са на изчерпване. Същия ден Били Бърт отново патрулира по река Нелсън с моторна лодка. Изведнъж забелязва самотен гарван, който упорито кръжи над дълбока клисура близо до брега.
Били познава тази местност по-добре от почти всеки друг и отлично знае какво може да означава присъствието на подобна птица, маршоят, на толкова отдалечено място. Без да се колебае, той се свързва с полицията по радиостанцията и предава координатите на труднодостъпния район. Издирвателният екип с мъка си проправя път през гъстите храсти, докато достига до малък скрит поток. На кратко разстояние от водата намират две тела. Това са 19-годишният Кам Маклауд и 18-годишният Брайер Шмегелски. Мащабното издирване, което държи цяла Канада в напрежение, официално приключва. На мястото криминалистите възстановяват последните мигове на бегалците. До тялото на Кам лежат две пушки. Едната все още е в ръката му. Въз основа на физическите доказателства, разследващите установяват последователността на събитията. Първо, Кам застрелва Брайер. След това насочва оръжието към себе си. Разследващите стигат до заключението, че двамата са сключили общо споразумение да сложат край на живота си, след като са осъзнали, че нямат реален шанс да избягат. Но най-важното доказателство ги очаква наблизо в калта, само на няколко метра от изоставените оръжия. Това е цифровият фотоапарат, принадлежал на Ленард. Когато криминалистите изследват картата с памет, възстановяват 3 снимки и 6 кратки видеозаписа. На снимките Брайер позира с полуавтоматичната пушка СКС, а Кам си прави селфи на фона на гъстата гора. Оказва се, че видеозаписите представляват последен видеодневник. В първия запис двамата спокойно поемат отговорност за 3 смъртоносни стрелби. Това, което никога не обясняват, е защо са го направили. Във втория видеозапис напълно сериозно разказват каква според тях трябва да бъде следващата им стъпка. Планират да откраднат лодка, да се спуснат по течението до океана, по някакъв начин да го прекусят, да достигнат Европа или Африка и там да продължат да извършват нови стрелби. До третия запис отношението им вече се е променило. С очевидно раздразнение, Брайер казва, че течението на реката е прекалено силно, че е невъзможно да се здобият с лодка и че са решили да сложат край на живота си. И точно тук възниква един въпрос. Как двама млади мъже, които през живота си са работили в хранителен магазин, са могли да повярват, че ще прекусят Атлантическия океан със случайна речна лодка? Това не е мислене, основано на реалността. По-скоро звучи като логика от видеоигра, като пълно откъсване от действителността. В някакъв момент те сякаш започват да вярват, че живеят според правилата на шутър от първо лице, а не в реалния свят. Тогава река Нелсън ги сблъсква с действителността и ги принуждава да осъзнаят, че няма изход. Записите оставят разследващите потресени. Канадските власти вземат категорично решение. Видеозаписите никога няма да бъдат показани публично. Поведенческите анализатори настоятелно препоръчват нито един от кадрите да не бъде публикуван. Те стигат до заключението, че безчувственият и делови начин, по който заподозрените говорят, би могъл да вдъхнови подражатели или да ги превърне в символи за екстремистки онлайн общности. Цифровите записи са запечатани като доказателства за неопределено време. А сега, нека се върнем към нощта, в която започва всичко. След като вече разполагат с балистичните доказателства, записите от охранителните камери и свидетелските показания, разследващите най-накрая успяват да възстановят случилото се на онзи самотен участък от магистралата, без предположения и без липсващи части. На 14 юли синият Шевроле на Лукас и Чина се поврежда на отдалечен път. Преминаващ пътник спира и им предлага помощ. Двамата учтиво отказват, уверени, че ще успеят сами да поправят автомобила преди сутринта. Около 11:30 същата вечер, служителка по поддръжката на пътя минава покрай закъсалата двойка. Тя забелязва друг автомобил, паркиран до минивана, както и мъж с брада, който стои наблизо. Разговорът край пътя изглежда напрегнат. И точно тук е необходимо едно важно уточнение, за да не възникне объркване. Свидетелката не е видяла Ленард, професора с сивата брада. Той изобщо не се е намирал в този район през същата нощ. Това, което всъщност е видяла, е по-млад мъж с гъста неподдържана брада,
или Кам, или Брайер. Малко по-късно друг преминаващ шофьор за кратко вижда човек, който излиза от автомобил с пушка в ръце, държейки я в характерна ловна позиция. Разследващите смятат, че именно в този отрязък от време са произведени смъртоносните изстрели. Няколко дни по-късно пътят на бегалците се пресича с този на Ленард. Те го застрелват, подпалват кемпера си, за да унищожат доказателствата и вземат произведения в Япония Toyota SUV, с който правят отчаян опит да избягат през източната част на Канада. До съдебен процес така и не се стига. Наказателното дело е официално закрито след смъртта на двамата основни заподозрени. Но един човек проучава признанието, което заслужава. Били Бърт, местният следотърсач, чието познания за дивата природа се оказват решаващи за издирването, е почетен от своята общност. Знак на признателност за ролята му в приключването на разследването, той получава традиционно одеяло с звезда и орлово перо. Когато разглеждам случай като този, все се връщам към една и съща мисъл. Усещането за сигурност може да изчезне много по-бързо, отколкото на когото и да било от нас му се иска да вярва. В хода на това разследване, детективите откриват гилзите, възстановяват движението на заподозрените, намират последните им видеозаписи и изграждат ясна хронология на случилото се. Днес знаем как са се ризли събитията на онзи самотен участък от магистралата. Но един въпрос все още няма логичен отговор. Защо? Няма обяснение. Само един безсмислен акт на агресия насред канадската дива природа.